с дублиране? Кое? Писането на текста? Точно така, дублираш. Едит, да, едит. Едит. А сега, маркирай текста. Маркирай го. Не текста, текста, текста. Маркирай го. Направи го черен. Текста. А, така, сложи му и дай назад. Назад. Маркирай. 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 Добре, айде сега го напиши. Разбрали? Така, какво искате? А? Тя. Where is she? Трябва да го пишеш she. И she's in the... Къде се намира? Само, че it's in the dog. Да, къде да. Се намира кучето? Ето го бе. А не? Where is the dog? Ой. It's in the... Какво трябва да пишеш там? It's in the... Къде се намира? Kitchen. Окей. Ланси, тук искаме. Кое? Да. Как се пише? Да. Добре, дай на Едит. Дай Едит. Добре. Сега изтри го това, служи. Добре. И тук пишеш какво? Architect. А, направо напиши. Аха. А... Нали? Да. Се... Окей. Окей, дай окей. Окей. Добре. Сега гледай какво става. От тук какво правиш? Значи леко така ще го намалиш и ще го дублираш. От същото нещо ще напишем и актьор. Дублираш го, слагаш го тук. Иди. Ай. Не се пипа монитор, колко път ще казвам. По-тихо, пречте ти. Как се справите с добре. Разбрахте ли как се въртят стрелките? Не. Е така, точно отстрани. Давай. Горе надолу. А, така, браво. Може да я правиш по-голямо и по-малко от, да, от тук. Да, да, да. Е, не е така, не е така. Е, толкова голямо.